Болгария, пред нея слънцето скланя глава, тонът нича в очите на рая. На тази малка територия, почти невидима на световната карта, са съчетани хладната гордост на Балкана, спокойното плискане на морските вълни, снежния аромат на роза. В тези места живее един прекрасен народ, известен със своята древна и настояща култура, със своето трудолюбие и гостоприемство. В него има една магия. Магия, съхранила древния дух по нашите земи. Магия, която ни е запазила като народ през бурните дни на хилядолетната ни история. Една магия, която е жива и днес. Магията на българския фолклор. Песни и танци, музика и ритъм сплитали се в едно, предавали се от поколение на поколение, са останали живи и днес в паметта на българския народ. И ако казват, че в своите песни всеки народ влагал душата си, то в нашите народът е вложил сърцето си. Фолклорен ансамбъл Първомай започва съществуването си
през 1984 като народен хор с 17 солистки и групата бързо прераства в народен женски хор. И макар, че през годините през него са преминали над 70 изпълнители, първоначалното ядро е запазено до днес. От 1996 година хорът прераства в певчески фолклорен ансамбъл. Към него се включва като съпровождащ оркестър-вионист с ръководител Петър Тенев. От 2000 година към него се създава и мъжка партия, която по-късно прераства в мъжка фолклорна група и днес носи името на Стефан Филипов, наш съгражданин, един от основателите на Първомайската група. От 2012 година към ансамбъла се присъединява и танцов състав Евридика с ръководител Донка Тодорова. През годините ансамбълът получи признанието на публиката и специалистите, които оценяваха великолепните и артистични изпълнения на състава. През 2007 година от Международната фолклорна организация Българска секция Общество и фолклор съставът получи специален сертификат, удостояващ присъдена първа категория и право на участие в международни изяви. 35 години диригент на ансамбъла е Кичка Петкова. Години неуморна работа и висок професионализъм, всеотдайност и отговорност към създаването на най-подходящия репертуар на ансамбъл Първомай. Забрали се,
Танците на моя народ. Танците, магия за душата и обряд за тялото. Танците, сила за духа. А в българските народни песни и танци се крие цялата история на България. И когато човек пее и танцува, или просто наблюдава и слуша, може да усети всяка една стъпка, силата вложена във всяка една дума, и това прави танца още по-красив и истински. В песните и танците българинът влага всичко от себе си, всички чувства, мисли и настроения. Танцуват и пеят тяло, душа и сърце. Моя,
инструментално-песенния фолклор от Тракия, името на Стефан Филипов присъства сред най-популярните личности. Тромпетист, певец, композитор и един от първооснователите на Първомайската група. Утвърждава тромпета като водещ инструмент в Народния оркестър. И днес две хора от репертуара му принадлежат към бисерната броеница с най-свежото от годините, с неустаряващото, с постоянно актуалното. Това са Първомайското и Бачковското хоро. От 2016 година мъжката фолклорна група към ансамбъла носи неговото име. Ночь, что штука, потишка не знает.
Пей рябину червену і тая бістре ракія. Нікну добро не стої, ні тай вечір, ні друга. Запіле се, запіле двамина браке близнаці Івана та Постояна. В пиянство се скарале, на тресну се деліле бащино тежко імані. Убаво всичко делиле, делиле и разделиле, остало им още да делат, бащи ни били суколе и тия сиви адове. Суколе да се раздвоят, нали се едно матило, ще пищат един за други. Адове да се раздвоят, нали се едно кармило, ще цвилат един за други. Та се е Стоян премислил брата си Йован да спастри, да не му да му останат бащени бели соколи тие си вятове. Па си набулка продума: мама невесто Петкано, ти моя верна ступанко, я ще ти нещо запрещам, но ти се да го извършиш. Ако ли не го извършиш, главата ще ти отрежат, а ще на кол набие. Я се ще ли биде да в тая гора зелена дребна си ловата луба. Пати се, либе Петкано, да станеш рано, по-рано, замесите сто кисело, напечи бели пугачи, заколи тълста патица, наготви госби всекакви, па дори, либе, отрова. Натучи вино, ракия, па брат ми Йован, да викнеш ти добре да го нагостиш и по-добре да го отровиш. Та назе, да не останат бащи ни били соколи и тия сиви адове. Па си е Стоян отишъл в тая гора зелена, дребна си лова да дири. И Петкана е станала, изпълнила всичко, което Стоян е заръчал. Не турила дрова, а смесила вино с ракия, за да упои брата Йован. Покрила го с бяло платно и му запалила свещица. Като е Стоян поодил от тая вита планина ни стая гора зелена, като е малко поодил, той се е много отрошил. Не найде лова никаква, па рекал Стоян да седне та малко, да си почине и да си пийне водица. Като е Стоян поседнал, поседнал Стоян полегнал и се нагоре обърнал, Стоян си ми е съгледал, едно ми сиво орленце горе в сини облаци. Стоян е пущил бел сокол. Като е сокол изрезнал, па с орле фанале. Бориле, що се бориле, нити с сокол подава, нити се орле подава. Стоян е пущил и брат му. Като са сокол извило, да се при орле излезнал, па са го двама фанале. Позакрил се го държея, перо по перо го скубя, жълти му очи клювя и го при Стоян нося. Орленце жал му пищеше, майка си люто кълнеше. Проклета да си маляле, толчево лето летовно, три пъти да си носила, два пъти да си лупила, по едно да си чувала, да и я, братец, да имам от соколе да се отърва. Като е зачул Стоян без думи и той се сетил за брат си, на какъв горет остави. Скоро соколе улови, па ги в кафе затвори, та па си пущи
Орлето. Хукнал към къщи и отдалече извикал: Рибеле, Риби Петкано, какво ти тебе заричах, дано не си го свършила, голема дарба ще дара. Ала Петкана продума: Рибеле, Либе Стояне, мога ли, Либе, смее ли да го не свърша? Нали са, Либе, закани, че ще ми глава отрежеш, та ще на кол набиеш? Я ела, Либе Стояне, да брат си Йован да видиш, още му гори свещица. Стоян приближил мъртвеца, свеща вече догаряла, извадил остро ножленце и го насочил към сърцето, за да се прободе. Нали е Петкана разумна, нали е от рода чутовна, чутовна рода голема, скоро му ръка задържа, па се настоян продума. Либеле, Либе Стояне, постой ми малко, почекай, брат Йован е още жив. Узела ведра ковани, скоро за вода отиде на тая чешма шарена, донела вода студена, па си е Йована полела и Йован се е събудил от това тежко пиянство. Като е видял Стоян, че брат му е жив, той много се е зарадвал, па си на булка продумал. Либеле, Либе Петкано, ястани, Либе, ястани, замеси тесто кисело, наготви госби секакви, наточи вино, ракия, па брат ми Йован да дихнеш, че брат без брата не може. Стоян калеска изпрати, цело е село надошло, като седеле и яле, Стоян на крака подскочи и съдно трапеза изправи, па си на ора продума: Яще и пите, селене, и вие, верни комши, и мене да послушате какво ще да ви покажа. Кога си жена си имате, попитайте комшията, сговорна ли е с комши, работна ли е и с кашки. Кога си куче си имате, да попитате стопанина му, от сой ли е майке му, далек ли гони вълците. Steady.
Thank you.
35 години, многобройни награди и отличия, формиращи малка част от богатия творчески актив на певчески фолклорен ансамбъл Първомай с диригент Кичка Петкова. Само за последните 3 години са завоювани 6 златни медала и един сребърен в фестивали в село Царевец, община Свищов, град Елхово и в село Корден. Турнета и участия в международни фестивали в Кралство Белгия, във Франция, Турция, Сърбия и Македония. Аплодисменти! Каня на сцената председателя на читалището господин Иван Караслав. Скъпи колеги, уважаеми си граждани, помня като днес, 12 януари 1985 година, мразови ден, минус 20 градуса, провежда се заседание на управителния съвет на читалището и вземаме решение да основем, да учредим фолклорна формация, женски народен хор с ръководител Кичка Петкова. От тогава 35 години възходящ път. Беше казано в сценария, аз няма да повтарям, ще бъда много кратък. Бил съм, придружавал съм, водил съм на 100% от всички международни участия и турнета и почти на 100% и в България и съм съпреживял всичко това, което са постигнали те. Защото когато видиш и оцениш това, което правят нашите си хора, но през очите на външните хора, на журито, тогава разбираш какво притежава Първомай. Първомай не само, че носите името Първомай, но винаги съм бил горд, че съм председател на читалище, в което има такъв състав. Винаги съм се гордял, че съм от Първомай и винаги съм се гордял, че съм българин. Благодаря ви! Вие сте богатство за нашия град и смятам, че нашите граждани го осъзнават. Благодаря. Чрез аплодисментите те го показват. Изготвихме дипломи за всички участващи, които са, говоря за певчески фолклорен ансамбъл Първомай, тъй като в по-голямата си част едрото е запазено от преди 35 години. Те заслужават да получат диплом за всичко, което са направили за нашия град, за нашето читалище и за славата на българския фолклор. Всички участници, в, както казах, в певческия фолклорен ансамбъл ще получат, но аз тук ще връча само на Кичка Петкова и на Петър Тенев, а за всички останали ще ги дам на Кичка, която да ги връчи допълнително, за да не отнемаме време. Поздравителен адрес. Скъпи приятели, поздравявам ви с 35-та годишнина от създаването на певчески фолклорен ансамбъл Първомай. Благодаря ви,
че вече 35 години утвърждавате най-добрите фолклорни традиции и популяризирате българския фолклор на национално и международно ниво. Доказателство за което са многобройните ви награди от престижни фестивали. Поздравявам ви и ви пожелавам здраве и благополучие, творческо вдъхновение, за да продължавате да разпръсквате любовта към българското фолклорно наследство сред нашите съграждани и най-вече сред нашите деца. Честит юбилей! С уважение, заслужил читалищен деятел Иван Караславов, председател на Образцово народно читалище Свети Свети Кирил и Методий град Първомай. А сега давам думата на господин Папазов, кмет на община Първомай. Скъпи певци и музиканти, уважаема госпожо Петкова, господин Караславов, радвам се, че сме заедно на този прекрасен празник и не мога и аз, като кмет на община Първомай, да кажа едно голямо благодаря и поклон пред вашата 35 годишна уникална творческа дейност. Искам да ви кажа, че гордея се с вас, защото вие наистина представяте Първомай и културата на Първомай в България и навсякъде по света. Днес дори имате поздрави и от Ниш. Радвам се, че бяхме заедно, успяхме да привлечем толкова много приятели и в Ниш, бяхме заедно и в Одрин, заедно направихме и едно прекрасно първомайско хоро с песните на Първомай, с вашите песни, с музиката на Дионис и се радвам, че по този начин продължаваме заедно. Искам да ви кажа, че като кмет на общината имате благодарност от мен, от общинското ръководство, от общинските съветници, имате нашата финансова подкрепа във всички ваши начинания. Дори разбрах, че по случай вашата годишнина, по случай годишнината на читалището, ще имате безжицени микрофони, за да можете още по-добре да реализирате всички тези ваши прекрасни фолклорни изпълнения. Благодаря ви и от тук нататък със същия дух продължавайте. Смело напред. Благодаря. По повод юбилея на ансамбъл Първомай се получиха още кошница с цветя от председателя на Общински съвет град Първомай, господин Дечко Петков. Поздравителен адрес от господин Николай Митков, заместник кмет на община Първомай. Поздравителен адрес от госпожа Анна Николова, секретар на Общинска администрация. Уважаеми съграждани, колеги, тук в залата има една жена, която тази вечер не е горе, не участва, но тя е направила много за културата на град Първомай и за издигане авторитета на нашето читалище, тъй като тя е действащият ОМ 60 години творческо-сценична дейност. Всичко е била Зорка. Разбрахте вече. Става просто за Зорка Каназапрянова. Моля, Зорке, заповядай. Ще говоря, тъй като тя е била в театъра в ранните години, била е в 60-те години, когато естрадата е била много силна в читалището. Заповядай. На първия куклен състав, който донася и първия медал в читалището, след което основава детската приложна студия и през всичките години е пяла в ансамбъл Първомай. Затова
и е удостоена с юбилейна грамота по случай 60 години творческо сценична дейност за професионализъм, отдаденост и новаторство и като дългогодишен активен читалищен театър. Много благодаря за тази оценка. Много съм изненадана и пожелавам на всички мои хористи, с които съм пяла толкова години, на танцьорите, на всички зрители от нашия град, да сте живи и здрави и много щастливи всички. Благодаря. Сега е вече време да дадем думата и на художествения ръководител на ансамбъла Кичка Петкова. Аз също ще бъда кратка. Чухте, видяхте, изпяхме. Мисля, че това говори много повече от думите, които ще кажа. Въпреки това, зад мен са построени всички участници в Певчески фолклорен ансамбъл. Това е женския хор, мъжката фолклорна група и оркестър Дионис. На всички казвам едно огромно благодаря. Благодаря и на семействата на всички тези хора, защото те винаги са били съпричастни с това, което ние сме правили. Ще цитирам един цитат от дипляната, която издадахме преди два дни, която е също дел на Зорка Каразапрянова. Бяхме, сме, ще бъдем. Това значи 35 години бяхме, сме, в момента сме това и дай Боже да бъдем за бъдеще. Малко се вълнувам, ще ви извините. Искам да благодаря на кмета Ангел Папазов. Той каза, винаги се е озовавал на нашите искания, винаги ни е помагал. Дай Боже и за бъдеще да е така. Искам да благодаря на Иван Караславов като председател на читалището. Обгрижвани сме в тези 35 години. Каквото е трябвало, винаги е ставало. Той е напред и ние с него заедно. А сега и на вас, без вашите аплодисменти, нямаше да имаме самочувствие да седим на тази сцена и да пеем за вас. Благодаря! Честит юбилей и за да допълним логото на вашата дипляна, нека към 35 години ансамбъл Първомай да си пожелаем да има и една единица отпред и след 135 години да има ансамбъл Първомай в нашия град. На много е лето!